За 17-та поредна година с минута мълчание десетки почетоха паметта на далите живота си, за да спасят друг. А за втора година денят на спасението е под знака на коронавируса. Пандемията от COVID-19 погуби милиони животи в целия свят. У нас сред починалите са над 120 медицински лица. Така само за няколко месеца загубихме повече медици, отколкото за век. На паметника на загиналите медицински чинове всеки поднесе своето благодаря с цвете. Повишаването на броя на заразените с коронавирус вече се усеща и в болниците, отчитат от ВМА. Забелязва се тенденция за повишаване на броя на амбулаторните прегледи и хоспитализациите. Разбира се, ние стриктно следваме националния пандемичен план, който бе приет. В зависимост от нивата на заболеваемост, разкриваме съответните лекла и преструктурираме наше отделение. И наистина тенденцията е към постепенно запълване на капацитета, който е определен за това ниво на заразеност към момента. След рязкото спадане на броя на желащите да се вакцинират, последните седмици сега се наблюдава обратната тенденция. Към момента поддържаме едно достатъчно добро ниво за нашия вакцинационен център, така че сме, така може да се кажем, обнадеждени, че може би сега ще се увлече след завръщането на хората от отпуските отново, тъй като наистина, когато приближава и повишената заболеваемост или вълна, която очакваме, може би ще се преосмисли от много хора това решение за вакцинация. Лекарите припомнят, че вакцинацията понижава риска от сериозно заболяване, тежки осложнения и смърт. И призовават да се спазва физическа дистанция, да се носят предпазни маски, където е необходимо, а хората да се вакцинират.